Извинете. Това ми харесва. Как да ви помогна? Вашия колега, оня с очилата ме измами. Как така? Вземи 50 евро, а на рафта пише 5. Искам си парите обратно. Спокойно, сега ще правим проблема. Нека проверим. Добре. Аха, виждам какво се е случило тук. Какво? Видяли сте цената на съседния продукт. Не мисля, че е така. Сляпа ли ме наричате? Не, аз просто се питам да ви обясня. Ама тъпа ли ме наричате? Не, разбира се. Не може да добре го приемаш. Значи аз видях тази цена и не я искам. Значи, вие искате да получите този продукт за 5 евро, въпреки че той струва 50 евро, само защото сте видели грешна цена, когато сте го взимали. Да, точно така. Няма как да стане. Тогава ще говоря с началника ви. Ама той ще ви каже същото нещо. Абе, Рая, дай го за 5 евро и да приключваме! Абе, шефе, ти сериозно ли? Не мога да повярвам.